Знаете ли как да защитите своята марка? Къде искате да я защитите? Кои са вашите стоки и услуги? Здравейте! Бих искала да регистрирам търговската си марка. Какво трябва да направя? Марката трябва да отличава стоките и услугите ви от тези на другите. Тя трябва да има отличителен характер и не трябва да описва това, което продавате. На второ място, за да сте сигурни, че марката ви не влиза в конфликт с други регистрирани марки или други марки, които са в процедура по регистрация, трябва да направите проучване в националната база данни за марките или, например, с базата данни TeamView. Там може да намерите национални, европейски и международни марки, които са защитени у нас. Ако марката ви е идентична или сходна с регистрирана или с заявена, която е в процедура по регистрация, рискувате заявката ви да бъде отхвърлена. На трето място, не забравяйте, че защитата на вашата марка е валидна само за страната или региона, където е регистрирана. Какво трябва да направя след това? Ако искате да регистрирате своята марка, трябва да подадете заявка. Това може да направите онлайн, чрез нашия уебсайт, по факс, по мейл или да разпечатате и да попълните формуляра, който е на разположение на нашия уебсайт. Каква информация трябва да съдържа заявката? Заявката трябва да съдържа вашето име, адрес и данни за контакт, изображение на марката и посочване на вида марка, списък на стоките или услугите, за които желаете да регистрирате марката си. Мога ли да направя заявка на моето име или на името на моята фирма? Физически или юридически лица могат да подадат заявка. Важно е да знаете, че марката ще бъде регистрирана на името на заявителя. Имам ли нужда от представител? Не е необходимо да използвате представител, когато подавате заявка. Ако решите да имате представител, то това трябва да бъде лице, вписано в регистъра на представителите по индустриална собственост. Патентно ведомство на Република България не може да препоръча конкретен представител. Моето лого включва име и фигуративен елемент. Какъв вид марка трябва да избера в заявката? Марките биват няколко вида. Например, марките, които са само думи или комбинации от думи, букви, цифри или други стандартни знаци, се определят като словни. Ако марката обаче използва нестандартни знаци, стилизиране или оформление или графична характеристика или цветове, марката е комбинирана. Марките могат да бъдат само фигуративни или комбинации от словни и фигуративни елементи. Повече информация за другите видове марки може да намерите на нашия уебсайт. Преди споменахте стоки и услуги. Къде мога да ги намеря? Когато подадете заявка за марка, трябва да посочите стоките или услугите, за които искате регистрация. За да търсите стоки или услуги, можете да се запознаете с списъка на НИЦ-ката класификация на нашия уебсайт или да използвате базата данни TM-клас. Колко време трае закрилата? Когато вашата марка е регистрирана, тя е защитена за 10 години от датата на подаване на заявката. Можете да подновите регистрацията за допълнителни периоди от 10 години, като заплатите съответната такса. Колко време отнема да регистрирам търговската си марка? Когато подадете заявка, тя трябва да премине през експертиза. Ако Патентно ведомство реши, че заявката за марка може да бъде регистрирана, тя ще бъде публикувана в официалния бюлетин. Възможно е да има забавяне при обработката на заявката ви, ако се наложи да се отстранят недостатъци. Според законодателството има 3-месечен срок за подаване на опозиция и възражение. Ако в този срок такива не бъдат подадени, марката ще бъде регистрирана. Няма значение колко време трае процесът. Ако марката ви е регистрирана, тя е защитена от датата, на която сте подали заявката. Колко струва? Има основна такса за подаване на заявка до 3 класа, стоки или услуги. Има и такса за допълнителни класове. Дължи се и такса за регистрация. Ако искате да подновите своята марка, трябва да заплатите определена такса за подновяване. Можете да видите съответните такси и начините на плащане на нашия уебсайт. По принцип таксите не се възстановяват или се възстановяват при определени условия. Бъдете бдителни за подвеждащи фактури от трети лица. Ако имате съмнение във връзка с съобщения за плащания, моля, свържете се с Патентно ведомство. Смятате ли, че тази регистрация е необходима? Не е задължително да регистрирате своята марка, но регистрирайки я, ще имате изключителното право, което можете да приложите в случай на нарушение. Важно е, че когато имате регистрирана марка,
е по-лесно да докажете нейното съществуване, собственост и обхват на закрила. Запомнете, създайте отличителен знак. Проверете неговата регистрабилност. Определете вашите стоки и услуги. Решете къде искате да го регистрирате. Подайте заявка за регистрация на марката. Платете таксите. Ако имате нужда от повече информация, моля, посетете нашия уебсайт.